също беше ситуацията и през изминалата седмица. Сега продължаваме с обществено значимата тема за насилието в обществото, която от една страна показа ясната нетърпимост на гражданите под формата на протести, но и показа, че в законодателството ни има пропуски, които не осигуряват защита на жертвите от насилие и превенция срещу самото насилие. Затова депутатите започнаха и спешни поправки по време на ваканцията си на закона срещу домашното насилие. Всичко това се случи, припомням, след жестокия случай в Стара Загора и новите случаи, пък, които изплуваха след това. Сега продължаваме темата в студиото с депутатът и заместник-председател на Народното събрание от Има такъв народ, професор Андрей Чорбанов, който вече е в нашото студио. Здравейте и добре дошли. Добре, завагли. Професоре, видяхме, че под натиска на обществото депутатите прекъснаха лятната си ваканция. За 4 часа се обединиха около промени в закона за домашното насилие, който ремонтираха съвсем наскоро. Но отвъд писането на закони, вие знаете какво е насилието да влезе в семейството. Самата тема е лична за вас. Това го споменахте в публичен пост във Фейсбук. Какво се случи? Всъщност аз съм го споменал и друг път, но като че ли не се е обърнал много внимание за това. Но действително домашното насилие е един многопластов процес с многопластови профили на хората, които участват. Закона няма как да спре един тип домашни насилници, това са психопатите. Тези домашни насилници нямат никакви изяви преди това, няма предистория, няма симптоми, които могат по някакъв начин да спрат насилника. Той просто в един момент прави това, което решил да направи. В случая един образован човек, работещ на престижна работа с голяма заплата, просто удуши жена си. Без предисловие, без нещо видно за околните, за съседите, за роднините, просто го направи. Така че... Да припомним на зрителите, тук говорим за случай във вашето семейство, че вашата племенница беше убита от ревност от съпруга си по жесток начин. Евгения, която беше открита край водоем в Перник, да. Натъпкана в куфар. Разбира се, че трябва да има промяна в законите, но пък и да бъдат спазвани и упражнявани тези, които съществуват. Лично за мен е притеснително момента, че участник в събитието, бащата на този убиец, който всъщност натоварва и за нас е куфъра, в момента се разхожда на свобода между нас. Бащата се разхожда на свобода. Да. Какво се случва с съпругата и убиец? Да, той е в ареста. Той е в ареста. Разбира се, тече дело в момента, но самия факт, че един съучастник в едно такова тежко престъпление, това не е кукушкарска кражба на нещо за 100 лева, а нещо изключително притеснително, защото това е събитие, дело, което е с предистория, което е плановано, което е съществено с замисъл, последствие с укриване, с заблуждаване на органите и всички тези осложнения, които могат да поистечат от едно такова дело, този човек просто се разхожда на свобода. Че ще има справедливост с всичко това, което ни разказвате? Изключително силно се надявам, че ще има справедливост и този тип насилници трябва да получат заслуженото наказание. Ние се концентрирахме в Народното събрание в едни доста сериозни дебати за наказанията за убийства на пътя. Не че оправдавам всеки един човек, който кара пил, който кара изпотребявайки наркотици. В никакъв случай няма как да оправдае едно такова нещо, но едно убийство от непредпазливост все пак не може да бъде приравнявано на 100% с един класически убиец, който е планувал от едно такова действие и който прави всичко възможно да го укрие от властите. Имаш ли някакви индикации за всичко това, което ще се случи? И къде е превенцията? Тоест, намирате ли вашия отговор? Ето това е нещо, което аз изпитвам ужас от факта, че всъщност превенция на този тип престъпление много трудно може да има. Но това, че домашното насилие ескалира толкова много, ние трябва да кажем, нашата нация никак не беше, особено нетолерантна към домашно. Напротив, толерантни сме към всичко, което се случва в течение на години. Просто в момента обществото натрупа прекалено много случаи и енергия и случая в Стара Загора беше капката, която преля, за да може все пак да се разбере, че това общество има съвест и това общество иска това да спре. Но факт е, че толкова много случаи се описват от публични личности, описват се от хора известни в обществото, в медиите като събития и обществото не е реагирало до този момент. Е много показателен. Виждаме, че валят сигнали за насилие,
което се е случило преди, или пък ставаме свидетели на такова, което се случва в момента. Дали никой не е знал за това? Дали не са знали хората? Аз също това се чуди. Вие как се го обяснявате сега да излизат наяве толкова тежки емоционални случаи? Ами отприщи се тази енергия изведнъж и хората се почувстваха свободни, не толкова оплашени да го споделят. На нашите географски ширини като чели е прието, че това са неща, които се случват в един затворен кръг и някак си не е добре обществото и властите да разбират, че всъщност много неща не са такива, каквито искаме да излезат. Или така наречен, доста популярен израз у нас, ами какво ще си помислят съседите, ами какво ще си кажат близките. Тоест, добре беше всичко много... да остане точно в дома, без да се... Точно така. Това не трябва да го има. Трябва да кажа обаче, че реакцията в момента на управляващите категорично се го заявява изключително популистка. И какво ми дава основание да го кажа? Само преди един месец ние внесохме наш вариант на закона за домашно насилие. Говоря групата на Има такъв народ, който беше абсолютно неглижиран. През април месец. Точно така. Той беше абсолютно неглижиран, беше отхвърлен с всичките му вътре казуси, като дори опитите ни да внесем и някои от тях към гласувания закон, който беше гласуван съвсем наскоро, не беше прието. В момента управляващите взимат тези казуси и ги поставят в закона под натиска на обществото. Разбира се, но обществото трябва да е наясно, че това е доста широк популизъм. Нещо повече, доста от формите, които се внасят, могат да бъдат дискусионни. Ние ще ги дискутираме в понеделник от типа заместването на семейно съжителство с интимни отношения. Не трябва да се прави така директно, защото както и нашите специалисти в групата коментират, има голяма група хора, особено след една определена възраст, които имат семейно съжителство, без да имат интимни отношения. Така че трябва да присъстват и едната и другата форма в закона. Но фактът, че няма закона, не е предвидил какво да се случва, ако има такива интимни отношения между двама души. Точно така. Дали може да потърси жертвата, закрива и по какъв механизъм? Как ще търсите... така че закона да работи в тези случаи. Имате ли готов механизъм и решение, което да предложите? Защото виждаме, че това предизвика спор между депутатите. Точно така, ще предизвиква спор и то е логично, защото не регламентира механизма, който да определи тази категория хора. Факт е, че в съвременното общество много голяма част от двойките, особено в дълги периоди в началото, живее в различни адреси, не живеят заедно, но имат интимни отношения и се оказва, че много от случаите на домашно насилие са именно в такъв тип двойки, а не в класическите семейства, които живеят по един покрив. Но това трябва да се регламентира под някаква форма, защото иначе рискуваме моментално да се получи другата страна на везната, която да натежи всеки един човек във всеки един момент да сподели, ето аз мога да се оплача в полицията, че с вас имаме връзка, никой не знае, защото съществото на интимната връзка предполага не демонстрация на публично място, задължително такова нещо. И ако живеем на различни адреси, това би дало основание на много хора да се оплачат по някакъв начин от такъв тип насилие. Но за това трябва да се регламентира много точно, защото все пак това са огромен брой от казусите на домашно насилие между хора, които са в интимна връзка. Някои от адвокатите дори изтъкнаха, че много често при разводи именно се използва аргумента домашно точно насилие. Така. Но ако изходим от вашата лична трагедия, къде е грешката в закона или в прилагането му и достатъчно сетивни ли са самите органи на реда, които да реагират на такъв сигнал и да не го подценят? Защото много често става дума за случаи, в които жените са подавали десетки сигнали, но няма никаква реакция. Ето това трябва да коментирам и това трябва да се помени. Това дори в случая на това убийство не е домашно насилие. Защото се оказва, че тъй като жертвата не е подала оплакане в полицията, веднага отпада този казус като съществуващ. Значи той е просто убийство. Именно това е един момент, който трябва да се разгледа много внимателно. Разбира се, чисто юридически, аз не бих се нел задължително да споря на тази тема, защото не съм толкова компетентен, но трябва много точно да се дефинира тези именно правила. Задължително е една жертва да подаде 5 сигнала, за да бъде обърнато внимание. Именно за това, е, че дори след 5 сигнала не се обръща така внимание именно, и се стига до фатален край. Съгласен съм с вас. Именно за това в нашия закон превентивната част беше много по-силна, отколкото варианта постфактум да се търсят съдебните решения. Превентивната част започва от много далеч. Ние трябва да се огледаме в нашето общество какво е това, което стимулира младите. Какъв е примерът, на който се подражава, да отворят, да видят музикалните клипове, да видят детските филми с насилие, да видят това, което се дава в най-гледано време. Защото
един голям човек с формирана психика да гледа филми с насилие, по съвсем друг начин това се отразява на подрастващи. И всъщност в момента обществото, за съжаление, консумира това, което години наред се лансираше и се пропагандираше като форма. Този тип мъже с този тип визии, с този тип поведение да изглеждат лоши. Нещо повече, младите дами харесват лоши момчета. Вие сами реагирахте и с емоционален пост в социалните мрежи, с който призовахте бащите да възпитават синовете си. Баща сте и на синове, на какво ги учите? Аз имам трима сина, много съм горд с това. Те са на 19, 22 и 29 години. Тези млади мъже аз уча най-вече към уважение към порядките. Ако човек уважава достатъчно себе си, достоинство си, няма да си позволи да влиза в такива отношения, няма да си позволи да има такова отношение към по-слабите, към жените. Именно за това аз ги съветвам, ако нещо не им харесва в една връзка, в едни отношения, независимо дали са дори с мъж или с жена, просто да си тръгнат. Това е най-добрият начин. Те какво мислят за всичко това, което се случва, предвид и трагедията, която сте преживели във вашето семейство? Моите синове нямат нито визията, нито поведението на този тип мъже, които участват в популярните напоследък, за съжаление, негативни коментари и визии. И тримата са студенти, занимават се с това, което харесват и обичат, но действително аз продължавам да твърда, че семейното възпитание е най-големият фактор. Ние често обвиняваме обществото, каквото и да значи то като такъв, че не е възпитало някакви качества. Обвиняваме училището с голяма лекота. Трябва да се знае, че преподавателите изобщо не е задължително да бъдат в такава голяма степен и възпитатели, колкото ни се иска. И трябва всеки родител да поеме върху себе си това като задължение, да обръща внимание на синовете си и да му обяснява какво в този живот е ценното и какво не бива да се прави. По отношение на случая към Стара Загора, да ви върна, какво е вашето мнение на всичко, което се случи и това, че все още много от нещата са неясни там и тепърва излизат нови и нови детайли? Така е. Първо, не е ясно доколко изобщо е сработил механизма, който е изграден като съдебна система. Дори в работещия закон има достатъчно неща, които могат да бъдат направени в различните етапи, в които потича един такъв процес. Нали, първи процес на оплакване, втори и така нататък. Тук ето дори виждаме в този случай, че не потърпевшата се оплакала в полицията. Тя не е подала жалба. Подава го друг човек. Това е притеснително, че този страх, който се е натрупал в голяма част от обществото да реагира на тези прояви, е причината такъв тип хора и такъв тип насилници да се чувстват безнаказано. Как гледате на факта, че сега в обществото се появиха гласове на мъже, които казаха, ми най-вероятно тя си го е заслужила? Това е типичната проява, която е на насилния човек от така стари времена, когато, нали, беше било ясно, пък и доскоро беше ясно, че има човек в къщата, който тропа със юмор по масата, другите изпълняват. Този тип тотален патриархат, явно, че вече е доста отживян като механизъм в обществото и обществото трябва да се научи, че това вече е отминал като период. Но това са хора, които виждат около себе си, в своите семейства, около близките си такива прояви. Това се възпитава именно в домашна среда. Аз не вярвам, че едно семейство, разбира се, би случай, нали, казахме отново психопати, но това е друг случай. В масовия случай, ако един човек живее в семейство, в което има добри отношения между майката и бащата, дори да са разделени, те запазват някакви нормални отношения и комуникация, този човек няма да възпита в себе си тези качества и няма да възпита в себе си това ужасно поведение. Много може би трябва да се работи в тази посока. В понеделник обаче се събира и здравната комисия, за да коментира конкретно казуса с съдебната експертиза, медицинска експертиза, която беше дадена по случая. Какви са пропуските там и какво ще предложите? Там е доста по-стряскащо, защото се оказа, че има страшно много текстове в наказателния кодекс и то такива технически текстове, които по никакъв начин не са осъвременявани с много години. Оказва се, че когато се коментира лека средна телесна повреда, е изключително точно са описани казусите, в които да се обяви една телесна повреда за лека или средна или тежка. Нещо повече, тези казуси са изключително пунктуални, много точни и много трудно може да се
предаде психологически аспект, който не се коментира, психологическата травма, всички тези неща, които могат да бъдат в много по-голяма степен, много по-тежки от чисто физическите нараняване. Тоест, предлагате и това да залегне в... Ами, като че ли трябва да се зададе това нещо като форма, за да не дава възможност и на съдебни лекари, и на съдии, и на прокурори да правят импровизации, интерпретации. Защото ние се възмутихме, че съдията не е... предприел и не задал най-тежката форма на закона, не е упражнил. От друга страна, обаче, той можеше да бъде обвинен, че е превишил правата си и не е спазил буквално, пунктуално буквата на закон. Физическите наранявания, които е претърпял моята дама с целия ужас, който е преживяла, всъщност не спадат към тези, които са средна телесна повреда. Да не говорим за психическата травма, това вече, която ето, това не знам е проблема, дали който... дори е съизмерима и може да точно се... Точно така. Това нещо трябва да залегне като форма и начин, защото този тип поведение. За съжаление, там пише счупен нос и устригване на коса и тези нарези не влизат в средна телесна повреда. И никой не се вълнува, че това, което е преживяла всъщност тази жена в цялото, това събитие, психическата травма е тази, която е много по-тежка. Ще искате промяна на това, което разбираме. Една тема с отворен край, защото тепърва предстоят още дискусии, предстоят и още протести в началото на седмицата, пък ние и цялото общество ще следим какво се случва. Благодаря ви за този разговор. Сега